Ето какво трябва да направим, когато имаме нов джиг за зарган. Така го приготвяме, като му махаме куката, тройната отзаре, в случая този има тройна кука отзаре. След което махаме асист куката. Слагаме си поводче, което е предварително направено. 15 на сантиметра, тройка номер 10 с карабинка за бърза смяна. Слагаме го на джига и по този начин сме готови за забавление. Tu pot la pană și tu pană. Da. Opa!